1982 година е повратна по отношение на диспетчирането на транспортния процес в столицата. С изграждането на 7 районни диспетчерски центъра било извършено децентрализиране на управлението и контрола по линиите на градския транспорт. Центровете отговаряли за движението на всички линии в поверения им район. По това време била въведена и тъй наречената бус-система за контрол. При тръгване от крайна станция, водачът на превозното средство се обаждал в районния диспетчерски център от специална бус-колонка. Тази система, в комбинация с районните диспетчерски центрове, се явявала ефективен заместител на диспетчерските центрове на крайните станции. През 1987 година в автобусния транспорт била въведена нова автоматизирана система за управление, наречена АСУ-АКРУ, която просъществувала до края на 2005 година. Тя извършвала контрол на автобусите чрез автоматизирани контролни пунктове, разположени в няколко точки по маршрута и приемащи телеграми от автобусното кодово разговорно устройство. Системата давала информация за разположението на автобусите по маршрута в определени точки, проследявала изпълнението на курсовете, пробега, заработката на водача и други елементи на транспортната задача. Съществен нейн недостатък бил, че тя не давала възможност за получаване на прецизна картина и за контрол по целия маршрут. Живеем във време, когато нещата, които само преди 20 години са били научна фантастика, днес вече са реалност и се използват в бита. Колкото и странно да звучи, овладяването на космоса има пряка връзка и с градския транспорт. С утвърдената през 2003 година от кмета Стефан Софиянски генерална концепция за контрол и управление на превозния процес, диспетчирането на градския транспорт в столицата преминало в качествено нов етап. Започнало внедряването на система от ново поколение, наречена съкратено АСКУП. От месец септември 2004 година обслужването на системата и цялостното диспетчиране на градския транспорт било прехвърлено в новата сграда на Център за координация, контрол и безопасност на движението. Откриването на Центъра за координация и контрол през септември 2004 година беше един изключително важен момент, една крачка напред към европейско качество на транспортното обслужване в столичния град. Столичният градски транспорт се здоби с една наистина модерна, съвременна система, която дава изключително важни елементи за подобряване качеството на транспортното обслужване на хората. Базирана на GPS позициониране, тя събира и обработва информация за всички параметри на транспортния процес, като извършени курсове за зададен интервал от време, качество на извършените курсове, с избързване, с закъснение, по вина на водача, без вина на водача, отклонение от разписанието, изминат пробег, отклонение от маршрута и други. Както виждате, моторните превозни средства на масовия градски транспорт се движат по разписание. Благодарение на 24 спътника в околоземна орбита, диспетчерът следи в реално време местоположението на превозните средства върху електронна карта и може своевременно и рационално да ги пренасочи при възникване на аварийни ситуации в града. Директна радиовръзка позволява на диспетчера да осъществи при нужда пряк контакт с шофьорите и ватманите. Информационен дисплей, монтиран на контролния пулт на водача, му помага да спазва точното си придвижване, като подава информация за отклонението от разписанието при пристигане на спирката и за времето до пристигане на следващата. Струва ми се, че усилията, които бяха положени в рамките на тези години, се увенчаха с успех и ние можем да бъдем горди за това, че имаме една действаща GPS система, една система, която е абсолютно обективна и която е един помощник на нашите диспетчери, които работят денонощно. Тя е изключително полезна и за тези хора, които стават най-рано и си лягат най-късно. Това са водачите на превозните средства, които могат да се убедят как се движат спрямо разписанието и да положат максимум усилия за едно по-качествено обслужване. В случай на екстремни ситуации, водачът може да подаде сигнал чрез натискане на паник бутон и да бъдат повикани за съдействие МВР, бърза помощ или пожарната. Има задействан паник бутон на Мотри 2021. Да, разбрано. На Света неделя е станал побой в Мотриса.
Задържани са джипчи и уведомяваме Столична дирекция на вътрешните работи. Събираната от системата информация даде възможност на Столичната компания за градски транспорт да афишира по спирките разписанието за движение на превозните средства. Чрез електронни табла системата информира пътниците за реалното време до пристигането на очакваното от тях превозно средство. Разбира се, автоматизация, насочена пряко към хората, към нашите потребители. Автоматизация, която позволява човек, както в европейските градове, да види кога ще дойде превозното средство на съответната спирка, колко време ще пътува по дадено направление, да види в интернет информацията за разписанието на движението на превозните средства и редица други неща, които са елементи на европейския транспорт. Събираната от системата информация даде възможност на Столичната компания за градски транспорт на собствена уеб страница и в сътрудничество с различни медии да осведомява гражданите за нарушения в разписанието на градския транспорт, промени в неговия маршрут и за пътно-транспортната обстановка по най-важните кръстовища. Най-хубавото е, че системата е отворена, че тя може да се развива и предстои да се развива във времето. Още в следващата година тя ще бъде интегрирана с системата за таксуване на пътниците, при което ще се получи наистина една огромна информация, една база данни, която ще позволи да се оптимизира транспортния процес. Дай Боже, в следващите години да има едно сериозно развитие, което да позволи наистина да се доближиме още повече до европейското качество на транспорта. Сигурно е, че бъдещето ще окаже своето въздействие върху днешния транспорт. Той ще се промени нашата столица, ще се променим и самите ние. Метрото ще обхваща все по-голяма част от града. Навярно ще се появят и нов вид транспортни решения на бъдещето. Всичко това ще изправи управлението и контрола на градския транспорт пред нови предизвикателства. Едно е сигурно обаче. С тях системата на градския транспорт ще се справи с досегашния професионализъм.